Отборът на Димитровград продължава с подготовката си преди старта на сезона. През новия шампионат във В-югоисточна група на стадион Миньор ще залагат на юноши на клуба. В същото време от ръководството успяха да запазят ядрото от опитни футболисти. Има доста талантливи момчета от юношите и покрай старите опитни футболисти се надявам, че ще продължат да се развиват и някои от тях ще продължат да играят на по-високо ниво в футбол. Третото място от миналата година е напълно постижимо и през предстоящия сезон според наставника на Димитровград. Той коментира и, че ръководството е осигурило спокойна среда за работа. Пред играчите остава само да играят добър футбол. Финансовите параметри от миналата година остават същите. Казаха, че няма възможност за по-добри възнаграждения и да се дигне бюджета като цяло издръжката на отбора, но имаме уверението, че това, което са обещали и това, което миналата година е било като параметри за плати, приеми на футболистите, ще се запази, така че което е прекрасно. Първата контрола на Димитровград е на 18 юли срещу Миньор Раднево.